В столицата на културата на Европа, град Пловдив, днес са се събрали представители на военновъздушните сили и такива на специалните сили. Днес е кулминацията на техните празници. Днес е денят, който събира двата празника. Вчера отбелязахме денят на военновъздушните сили, а утре ще се навършат 75 години от първото сражение на парашутната дружина. Денят ще бъде отбелязан още с борсата «Бъди войник», както и с динамичен показ. Над Пловдив ще прелетат абсолютно всички видове самолети и вертолети, с които разполага българската армия, и парашутистите ще направят демонстрация за пловдивчани, които са на всякъде на площада. Ние държиме на вашето бъдещо развитие и все по-добра подготовка, издигане на статута на специалните сили и командването, защото времената, в които живееме, показват, че пътя, по който са започнали нашите предшественици, е правилен. Формирование като вашето, както и 101-и общински полк, разбира се, наред и с всички други формирования в българската армия, са изключително важни в първия момент, когато възникнат ситуации, в които трябва да се реагира бързо. За нас е важно, че пазите традициите, че изпълнявате задачите си отговорно, че гледате напред и търсите развитието. Израз на това развитие е и подобряването тази година на системата за командване и управление на специалните сили, а именно създаването на съвместно командване за специални операции. И днес специалните сили правят всичко възможно, това, което разполагат, да служат достойно и отговорно на българската армия, Министерството на отбраната и на нашата родина. Изпълняваме много отговорни и сложни задачи на територията на страната и извън нейните предели при участие в мисии и операции зад граница по трите основни мисии на въоръжените сили. 3 в 1 е празникът в Пловдив. Отдаване на почет на парашутистите, служили в дружинката и бригадата през изминалите 75 години, както и на загиналите във войните и при операции по опазване на мира. Веднага след това последва динамичен показ на летателна техника. Двигателите на самолетите и вертолетите заглушиха всички останали шумове в града. Припомням, че тази година военновъздушните сили отбелязаха 30 години МиГ-29 на въоръжение в България, 40 години на бойния вертолет Ми-24 и 20 години в България на учебния Бел-206. След това специалните сили заедно с военновъздушните сили демонстрираха способи на десентиране и инфилтриране на парашутисти. При този екшен много младежи се насочиха към щандовете от борсата «Бъди войник». Истински гарнизонен празник се получи в един слънчев и топъл октомврийски пловдивски ден.